И сега ще ни представя едни много интересни игрички по случай празника. Продължавайте. Няма да се дне. Защо не? Ами не знам. Не пък те си верно. Нали знаеш жените какво казват на мъже? Цял живот са си деца, да. Да, разликата само в цените на играчите ни. Има такъв момент. Първо матчбокс, после Xbox и после не се знае какво. Как и да е, сега ще говорим за игрички, както каза, за по-подрастващите. Първото предложение, което съм приготвил, е посветено на една конзола за игри, Wii. Ние даже също си минали, който споменахме с тебе, е влезен в топ 100 на PC World за 2007. Топ 10, ако не се вижда. Да, топ 10 на трето място беше. Всъщност авторите на тази конзола са Nintendo, които знаеш са автори на най-популярните игри, Super Mario Bros. Предполагам, че не веднъж сте играл на тази игри. Съм играл доста на нея. Да, разликата е, че сме играли всичките на 8-битовото NES или Nintendo Entertainment System, а сега всичко е доста по-приятно на външен вид, доста по-интерактивно и съответно наистина много по-хубаво и много по-качествено се игра. И ви ще моля колегите да пуснете, може, клипчето, което съм приготвил за Super Mario. Това също не е Mario, това е Mario Party 8 за Nintendo Wii. Всъщност, освен стандартните мисии, които има тази игра, както знаеш, Марио върви, скача с гъбките си събира, сметница, стреля, убива паяци и чудеса. В това предложение на най-новото на Nintendo, Super Mario Party 8, виждаш, че има много различни, всъщност това е една от 40-те мини-геймс в тази игра, която това са допълнителни мисии, чрез които може да спечелиш различни бонуси за себе си. Точки най-вероятно. Честно казвам, не съм играл тази игра, просто гледах доста дема нейни и много ми хареса. Всъщност може да си играеш мултиплеер, виждаш екрана се разделя на 4 и си използва максимално дистанционното Wii, което е най-приятната му характеристика и всъщност причината да бъде толкова популярен като конзола, в случай си играеше бейсбол и всъщност за да играеш този бейсбол трябва и ти да си фанеш дистанционно, преди да помахаш с ръчичка, за да може да удариш топката. Освен това виждаш, графиката е доста по-добра, въпреки че честно казано тази конзола на Nintendo определено не е най-добрата в графично отношение. Мисля, има още много какво да се желае. Но според мен производителите по-скоро са заложили предимно на интерактивността в играта и на това, че всъщност ти като влезеш в играта и като почнеш да махаш и да спортуваш един вид, няма да гледаш толкова много каква е графиката на екрана всъщност, а по-скоро ще се опиташ да си запазиш. Примерно вече ще видиш следващата мисия, тя най-много ми харесва всички, честно казвам, как се върви приложенията и ще опиташ да правиш равновесие. Тук виждаш стандартната за Марио атмосфера, разликата само всичко е 3D. Триизмерно, и всичко се може да ходиш напред-назад, нагоре-надолу, навсякъде където. Естествено, играта няма само своите предимства, има и някакви недостатъци, като виждаш, примерно графиката не е, ако сравняваме графиката с PlayStation 3 и Xbox 360, доста по-назад и в графично отношение определено. Друг недостатък е, че принципно знаеш, че тези конзоли за игри са предназначени за по-ново поколение телевизори, които са предимно широки. За жалост обаче тази игра се играе само в 4:3 формат и затова виж отстрани двете ленти, където се слагат като на широк екран самата игра, което малко или много понякога дразни и сега виж това всъщност тук, за да управляваш твоя герой, ти играеш 4 човека на този геймплей демо и за да управляваш твоя герой трябва да си махаш дистанционното, така че да контролираш всъщност накъде се накланя пръчката, с която правиш равновесие по въжето, както видиш има допълнителни затруднения, вятър тук и Марио победи всички паднаха, не може Марио да не се победи. Така че тази игричка определено е така доста забавна, аз с огромно удоволствие бих ако имам такава възможност, тъй като имам много спомени с Марио като малък още да добре стари Nintendo. Сега, ако ще минем към една малко по-различна игра, която е пак така на един от идолите на младото поколение, всеки ще остане Spider-Man или Супермен. В случай ще говорим за Spider-Man. Добре, че не си се облякал някакъв такъв костюм днес. Ами да, наистина добре, че не го направих. Не знам, аз не съм голям фен, честно казвам, по принцип на Spider-Man, както и да е, играта е добра обаче. Това е за по-новото поколение. Да, това е за по-новото поколение, наистина. И всъщност тази игра, която е Spider-Man 3, тя е вдъхновена от самия филм, който излезе съвсем скоро. И тя може да бъде играна на абсолютно всички видове конзоли, плюс PC. Проблеми с телевизорите може ли?
проблем с телевизорите, ако не внимаваш, особено ако играеш на Wii, винаги може да се случи, да се контузи. На Wii това е ясно, да. особено там да си играше бейсбол. Да, винаги може да контузи своя телевизор, да стане някакъв инцидент. Да, може и хора, между другото, аз съм играл на Wii, но ти кажа, че наистина предупреждаваш хората за тебе да се мръднат, защото не се знае какво може да се случи с тях. Опасно си е направо. Особено на тази възраст вече, като по-малки. Да, сам нанасиш по-малко ще ти седим, докато сега и масата казва своята дума. Да. Нещо на мека. Айде да, към Spider-Man. Да минем към Spider-Man. Доста интересно предложение. Наистина, как ти кажа, всички конзоли, може би всъщност тази игра е по-удобно да се играе на конзола с джойстик, отколкото с клавиатура, нали, и с мишката, нали, да се играе. Малко по-трудно се свиква с движението. И да въпреки че има някакви батални сцени, тази игра, знае, Spider-Man винаги тупа лош, ако мога да си изразя, няма начин да няма някой като Гоблин, например, или някои от другите му противници си известни на всички. Да, съм изправил малко по-спокойни дема. Виждаш, Spider-Man просто стъкли в града, с паязницата напред-назад, тук всъщност трябва да минаш през едни определени чекпоинти и съответно имаш ограничено време. Това и приключваш мисията. Честно казвам, като четах някакви ревюта и така от моя личен опит с тази игра, не мога да ти кажа на 100%, нали, дали тези допълнителни мисии, които получаваш са предимство и остатък към геймплея. В смисъл такъв, че според някои хора те просто си отнемат допълнително време и те отдалечават секшена, който става всъщност за самата игра. Нали, да минаваш различни мисии, да създаваш своите противници. От друга страна обаче пък е доста забавно, примерно след тежка битка, примерно да се разтъпиш малко из Нью Йорк. Виж града наистина е реалистичен, това е една доста приятна мисия, извинявай. Мери Джейн, нали, любимата на Spider-Man, му се мята на гърба и го експлоатира брутално. В смисъл такъв казвам, искам сега да ме... Експлоатира го брутално, в смисъл такъв... Да, точно иска, нали, сега искам да ме люшкаш на високо, искам на ниско и изобщо, нали, иска да разходи из града по нейно желание, нали, тук иска да види гледката в парка, там иска да качиш по-нависоко, нали, да види най-вероятно някой небостъргач и гледката отгоре, не знам защо така го прави. Както и да е, всъщност и пак и тази мисия си носи допълнителни бонуси, иначе като графика виждаш, че играта си е много изпипана, определено може би единствено недостатък е в лицата на противниците, които са малко, не знам, гледат може би като недоразвити едни. Защото винаги имат една и съща физиономия. Колко си да ги биеш или те да те бият, погледът е един такъв празен, не изразява не изразява абсолютно никакво чувство, дали на болка или на задоволство, че сте контузили в носа или нещо такова. Както и да е. Но иначе играта наистина е изпипана, особено видя в града, деталите бяха наистина много добри и просто, примерно, ако се загледаш по-внимателно, ще видиш, че примерно има много коли, които се движат по улиците, хора, които се движат по улиците и, нали... Между другото има много игри, които след тях децата стават много буйствени, има много насилие в тях. Тези не са от тези. Не, определено са от този тип игри. Само да не тръгнат да скачат с някаква въжета, да правят на Spider-Man. Това с Spider-Man не искам да раздирам ничи мечти, но все пак Spider-Man така да фърли спайдинки не се отдава на всеки, да не казвам на никой, нали, не става. Така че по-добре да не се опитва. Трябва да има родителски контрол на тези игри, това ще трябва да го кажем с теб. Да, трябва да има родителски контрол и не трябва да се прекалява с стоянето пред компютър и телевизор, това със сигурност. Дори Бил Гейт, за същия шеф на Microsoft, да ограничава децата си в това колко време те всеки ден могат да стоят пред компютъра. И тебе защо не те ограничаваха, не знам. Добре, Ито, аз ще те огранича обаче с времето. Благодаря ти. Удоволствие беше. Цяло моя. И приятно изкаране на уикенда. Благодаря.